أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, слава на Бога, че от миналия петък беше годишно събрание на Великобритания. След една година, или може да казваме след 2 години, започвайки до 3 дни и показвайки духовността в неделя, миналия неделя свърши. 2020 година, заради болестта корона, нямахме годишно събрание и длъжностите на събранието мислиха, че горе-долу положението е същото. Тази година също няма да има годишно събрание. И заради тези мисли те не се обръщаха да готвят, за който разказва миналия проповед, петъчни проповед. Но когато им казах, че ще има годишно събрание, те започваха да приготвят, но гледах, че от сърцето не готвят нещата. Много имах престъпник ли, ако длъжните така вършат, тогава работници да не вършат така. Но имах надежда в Бога, че Той ще поправи системата на събранието и работниците ще има. Затова на едно време с сила казах на длъжните, ако вие няма да работите от сърцето и така мислите дали ще има събранието или не, и така ще покажете, тогава ще правя новите длъжните хора. Но с това те имаха, притесняваха и започваха своята работа. И не на време започваха и работниците, които са от нас, които те са нашата сила и те работят, те са manpower, човешка сила. Те от началото бяха готови, веднага и дойдоха тези работници от всякъде. През събранието имаха много хора, които искаха да работят. Беше трудно, че събранието е накратко и как да избираме работниците. Затова мъжете и жените избираха работниците. Лъжна жените една пета от своите работници взеха да работят
и мъжете една трета не взеха, на които не взеха да работят. Те отчаиваха, че те нямаха възможността да служат. Най-първо тук на всички мъже и жени, момчета и момичета, и на децата иска да казвам, защото деца също работеха, че Бог дава благослови на намеренията. Вашето намерение да служите на гостите на обещания Месия алейхиссалату вассалам, това изпълни. И въпреки това, те вие не работихте, но Бог заради намерението ви ще ви даде награда. Нека Бог да даде най-хубава награда, който искаха да работят. И така друго нещо, че аз винаги благодаря на работниците след събранието, което има проповед, който работят в различните сфери. Хора също пишат на мен и от света хора благодарят на тези доброволците, които където имаха работа, те изпълниха право на тази работа. Заради дъжда да извадят коли от паркинг беше една трудна работа. Там доброволците не възможна работа вършиха. И така изричаше, те носиха колите на рамената. Така, например, така беше. И другите работници също помогнаха на тях. Те написаха, че ние участвахме в това. И след това, гледайки положението на този паркинг, имаше паркинг на друго място. Първи и втори ден и за малко време втория ден, който коли бяха там. Много трудно беше да извадят коли от този паркинг. И камера взе тези EMT показва тези неща на света от различните държави. Нашите хора и другите хора, които гледаха, те много се чудваха. Не ахмадите и не мусулмани, гледайки това, казаха, че този поглед не може да има в нашия свет сега. Някой офисър или работник, всичките заедно помогнаха да извадят колите от калта. Те бяха в калта. Те са хора, които работят като бесовете, които Бог е дал на джамата на обещания Месия алейхиссалату вассалам. И така и са другите отдели за чистота, за раздаване храна, да приготвят храна. Най-важно началото, което беше работа, марките и за пътищата приготвят или началната работа за събранието, системата, селата, доброволците от много седмиците дойдоха. И сега за вайндап също и различните отдели има. Гледайки работа на всичките в света чрез MTA и чрез лайв стриминг,
хората, които гледаха събранието, тези неща много действаха на техните сърца. Гостите, те също много благодариха. И МТА, който показа програмата, различните програми, които те правиха, с много труд приготвяха и изпълниха правото на тази работа. А не само показаха годишно събрание, но в различните места в света, колективно, хора, които гледаха годишно събрание, ние показаха, на нас също показаха и на целия свет показаха тези неща. От началото на събранието и през годишно събрание и в хода, който беше речи да показват, МТА така прави, че целият свят, хората, които гледаха Ахмади и не Ахмади, те много се чудват и много са благодарни, че ние така гледахме годишно събрание. Те показаха, че това е една къща, международна къща и семейство. Аз съм благодарен на всичките работници, на мъже и на жени, на мъжете и на жените, че в такава трудно положение и решихме скоро и времето не беше хубаво, въпреки тези неща. Всичките работиха заради Бога и изпълниха правото на своята работа за годишно събрание. И хората, които гледаха в света това събрание, съм благодарен. Много получавам писма. Хората писаха за аз мислейки, че благодарейки на работниците ще разказвам нещата, но от много и хората, които гледаха, резултатите, които има и мислите, които на нашите хора и на другите хора, толкова голям репорт има и писма има, че мисля, че тази година ще разказвам на тези благословите на Бога в този проповед. Всичките не мога да разказвам. Няколко примери взех. И това годишно събрание Бог отвори такива врати на благословите на, бъдейки благодарен на Бога, човек се навежда пред Бога. Какви благослови Бог прави над джамата, въпреки тези това време. Едно нещо, което казаха, че тази година няма годишния бед, за който много чакахте. В това време много трудно беше да правим такъв бед. Сега накратко няколко репорти и мненията на хора ще ви разказвам. Тази година първи път и джамати участваха в лайв стриминг, сядайки те слушаха свой и на скрин гледахме на тях. В УК на 5 места беше на колективно. В другите държави, въпреки че времето беше друго за много часове, хората слушаха и гледаха това събрание. Австралия, Индонезия, Гватемала, Бангладеш и другите държави. Великобритания, освен това, 22 държави на 37 места беше лайв стриминг. Хората участваха в годишно събрание. И при жените
който беше система. Юните също много се радваха от различните държави. Юните 35 хиляди юни гледаха програма на юните. Тези държави Америка, Канада, Гватемала, 2-3-4 центри имаха. Гана, Австралия, Индонезия, Бангладеш, Моришиус, Кабабир, Индия, Буркина Фасо, Гана, Найджерия, Гамбия, Танзания, Франс, Свитзерленд, Германия, Sweden, Belgium, Finland, Holland и другите държави. Найджер, в Найджер एक ने Ahmadi приятел в Мишен хаус. Той дойде да слуша моите речи. Той каза, преди слушах, че Джамаат Ахмадия срещу исляма. И те имат телевизия в джамията, което не е правилно. Но гледайки годишно събрание, зная, че ако целият свет така ще стане, както Ахмадия има единство и разпространява съобщението на исляма в света, мусулманите такава сила ще имат, че целият свет няма да стои срещу мусулманите. Аз гледах, че Джамаат Ахмадия има единство, което в годишно събрание гледах, и това е истина. От Замбия Ахмадите, новите Ахмади, няколко не Ахмади също гледаха годишно събрание. Там 35 не Ахмади се събраха. Един християнин, слушайки годишно събрание, той каза, че днес аз зная за учението на исляма днес. Каза, сега разбрах, че ислям е истинската религия и в света няма друга такава религия, която помага на нуждаещите се. И много нови неща учих. Гебун Мубалиг инчарж пише, че не мусулмански полис офицер, своята жена, участва в Мишен хаус и гледах годишно събрание. Той не знаеше нищо за Джамаат Ахмадия и нямаше интерес. Но слуша, че как един лебнани Ахмади как приема. Той каза, че след събрание как мога да гледам МТА. Разказахме, че чрез YouTube може да гледате МТА. Той гледайки YouTube, МТА ченел извади, започва да гледа годишно събрание. Че повече неща се знае за Джамаат Ахмадия. Найджерия екне Ахмади, слушайки годишно събрание, каза, че чрез това годишно събрание аз имам доверие. Ако някой група е истинска група в света, това е Ахмадия Джамаат, аз много бързо и скоро ще влиза в Ахмадия Джамаат. Един Ахмади каза, наистина този Джамаат е от истинските хора. Този Джамаат е на вярващите. Гледах, че в силния дъжд доброволците работиха и улесняваха работа за гостите. И той каза, че моя реч при жените беше много хубав. Япония, Мубалиг инчарж каза, те Хирошима от един Ахмади, Мишима, Осомо господин. Когато аз отидох в Хирошима, там той беше гостоприемлив. 2017 година той участва в Peace Conference. Каза, че аз също гледам годишно събрание. Днес 6 август слушах петъчния проповед и разбрах Джамаат как служи на Джамаат Ахмадия, как втория халиф в петъчния проповед 10 август 1945 година за Хирошима той говори. За хората на Хирошима беше от първите гласове в света. И след сегашният халиф дойде в Хирошима и за неговото съобщение за мира е много особено съобщение. Днес, гледайки, аз имам желание, че МТ Африка
да има МТА Япония, друго годишно събрание. И гледайки се от целия свет, хората събраха. Аз имам чувство, че целият свет да има единство, да има мир в света. И краката на джамата Ахмадия е много важна. Насака, Замбия, един Ахмади учител каза, днес едно нещо учихме от вашия халиф, че в исляма жената може да говори, има свобода и тя може да избира своя мъж. Но в няколко общества със сила прави своят мина момичета и не гледат какво те искат. Ислам е истинската религия, която дава сила на жените за техните права. Каза, където исляма позволява на мъже да имат повече жени, но също посветва да има справедливост. Ако няма справедливост, тогава една трябва да има. Това е много хубаво ислямско учение и Ахмадият разпространява това учение в света. В Найджер регион Касава един Ахмади господин каза, Мохамед Гали, каза, че това е първият път и участвах и много действа на мен тези неща. Ако другите групи на мусулмански вземат този пример, ще имат сила в света. И един Ахмади инженер, господин Усама от Найджер, каза, най-повече, който действа на моето сърце, че толкова държави, различните хора, въпреки че те са от различни места, но те подчиняваха на всичките неща. И това беше съвършена система в болестта на корона. От Найджер един Ахмади гост, госпожа Мариям каза, днес слушайки речта на имама на джамата Ахмадия, гледах, че колко право има за жените. Иначе в Африка жените не имат права и не може да вие да мислите колко ние сме долни и ниски от вас. Тя пише, ако Ахмадите те думи и дела са еднакви, тогава вие сте най-хубави хора на света. И ние трябва да показваме тези неща в нашите семейства, че истинското учение на исляма, което действа на сърцата на хората, да стане вечен. В Найджер един Ахмади Фрид Муса гост каза, Мариям Илияс госпожа каза, на правата на имам джамата Ахмадия, който кара, това е истинското учение, знаейки, аз се гордея, че аз съм жена. И ако ще подчиняват така, целият свет стане рая. Нафиса Ахмади жена каза, първи път слушах речта на имам джамата Ахмадия и това става ясно на мен. И уважение, който Сайедна Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям дал на жена, ако в света, ако някой върши така, то е само джамата Ахмадия. Пак казвам, че всеки Ахмади мъж трябва да слуша и подчинява и в своите семейства да се хубави хора, а да не измамите на света. Мисайб Найджер пише, не Ахмади господин Хаджар, той е като бизнесмен, търговец, много е заед. Но когато поканихме на него за годишно събрание, след годишно събрание, каза, аз само така участвах, че ще има една програма, но когато слушах годишно събрание, реших, че трите дни ще участвам. Най-повече положението на събранието действа на мен. Гледайки на доброволците, гледах, че имат сила в своите сърца. Иначе един светският човек не може да върши такава работа. Убалигин Чач Гини Канакри каза, че локал мисионер Кандиал регион, той покани на камета на, че той каза, че аз съм болен, моя син ще дойде.
когато той дойде. Започва се моя реч за парижаните. Там няма ток, там дъждове има. Ако ток отива, няма много дълго време ток. Когато започва програмата, ток отиде и гостите дойдоха. Нямахме генератор. Миши каза, че ние се молихме за истината на джамата. Покажи чудо и дай на нас ток. Ние от сърцето с болка се молихме. Аз не дойдох на мембра, на Дайс, и ток дойде. И Бог прие нашата молитва на слугите на обещания Месия алейхи салам, показа на чудо и нашето действа на нашия гост. И когато свърши речта и изчезна ток, той също каза, че не слушах такъв реч преди това. И какво за джамата и на другите мусулмани, които разказват джамата, то е лъжа. От Камерун Моллам Сахиб каза, от северна Камерун, от град Марва, един шеф на село Хаджи Усман, който не е Ахмади, той гледа събранието чрез МТ Африка. Каза, че от детството слушахме, когато Мохамед ще дойде, целият свет ще го гледа. Днес, гледайки събранието, имам доверие, че джамата Ахмадия е джамата на Имам Ахмади. Целият свет гледа. Много хора чрез МТ участват в събранието. Имам гледа на джамата Ахмадия. Днес гледах как извъдваха думите на пророка Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Месай Мали каза за Бейт Кита. Един учител Абдул Бари Сахиб каза, че аз не съм Ахмади. Моето селото семейство слушахме годишно събрание и който зовиха наре. Ние също повторихме тези наре. Бари Сахиб каза, той със семейството си ще прави бейт, идвайки в центъра. Мубалиг Чач Камерун каза, от Камерун чиф имам Тавала Фарук каза, аз чрез МТ Африка слушах речове на джаса, казват на джамаат неверниците и терористите. И този стих, който Хатмун Набиин, който беше на екрана и чрез МТА, много неща хората ще знаят за джамата Ахмади, иншаллах таала. Амир Сахиб Танзания пише, от Руша регион един Ахмади жена, Джабу госпожа каза, това първи път аз участвах в годишно събрание. Това толкова мирно събрание не гледах в света. И в събранията хората вдигат шум и в това годишно събрание нямаше такова нещо. Във всяка програма истинското учение на исляма казаха, наистина Ахмадите много обичат на своя халиф и няма така пример в света. Локал чиф каза, то е съвършен джамат, че толкова различни езици има преводи и хората слушат. Аз гледах събранието и моето знание увеличава. Това е бъркат от МТА. Сега ще имам кабел конекшен и сядайки в дома ще гледам МТА и ще увеличавам моето знание. Сега Ахмадите също гледат МТА и искат да вземат полза от това. И това е така ще има развитие в духовността. Ахмадите също трябва да обръщат внимание към МТА. Мубалиг Чач Габун пише, едно Ахмади каза, наистина това е събранието на целия свет, който ние също участваме и от другите различни държави хората участват. Това също увеличава нашата вяра. Въпреки да имаме различно време, но целия свет беше в едно събрание. Това само гледам пари Ахмадите, за другите мусулманите това не става. От Замбия, от изток, град Самба,
до Самба Гази, но Ахмади има господин Али. Той каза, той е хедмен. Ние от християнство влязахме в Ахмади джамат и в февруари до 2021 година ни в Ахмади. След това много не Ахмади ходжи дойдоха в нашия регион и срещу Ахмадия джамат те много сложиха измами. И когато станахме Ахмади, тогава не Ахмадите дойдоха. Че сега годишно събрание ЮК гледахме на живо. В нашия живот първия път такъв събрание гледахме, където въпреки тази болест толкова голям брой хората участваха и от различните държави хората изпратиха видео съобщения. Нашите всичките неща и обвинения изчезнаха от нашите сърца, както халифа за жените и за правата на другите хора да говори и каза за учението на исляма. Се чудахме, че жените също има права, но ние мислим, нашите жени нямат право. Каквото слушахме, се връщайки и ще разказвам на другите хора, че тяхната вера да стане по-силна. От Малайзия един нов Ахмади Русли бинт Муфасили господин каза, годишно събрание ЮК гледайки, много съм благодарен на Бога, че участва в джамат Ахмадия и вярвах в обетания Масия. Аз не бях в ЮК, но въпреки това гледах на халифа и слушах неговите речи. Ако не бях в джамат Ахмадия, нямаше да вземем благословие този събрание. Сега винаги ще починам на моя халиф. От Бразилия една жена, Рашила Малим госпожа, тя каза, преди няколко месеца прави бед, съм късметлива, че първи път гледа годишно събрание и въпреки не разбрах, много неща учих. Аз съм благодарен на Бога, който дал милостта на мен, че приеха Ахмадизма. Мубалигин ча Гини Бисао пише, Гини Бисао от далечно място Гини 4 нови Ахмади и пътувайки пеша 8 мили, те отидоха 4 жени да гледат годишно събрание. Когато слушаха моя реч, тя каза, че ние приехме Ахмади джамат, но днес, слушайки речта на халифа, ние чувствахме, че ние колко далеч бяхме това от благословие. Ние днес имаме съвършена вяра и мислиме, че винаги ще идваме да слушаме проповед на халифа, как Бог промени сърцата, гяна от лайвстрим. Хората участваха в лайвстрим. Един нов Ахмади, Музафар Юси каза, че това беше моето първо годишно събрание и този опит беше много хубав. Особено когато на Ахмадите братия сядах и гледах годишно събрание, гледах на халифа и слушах негови реч. Това беше много хубав опит за мен. Преди не слушах, че няколко мусулманска жена така рецитира Корана. Така каза, нашите хора от различните села и градове се събраха на едно място. Това е беркат на хилафът, който Бог е дал на този джамат. И така джамата на света върчули, то беше много хубав опит. Аз гледам много държави, за които не знаех, че там джамат Ахмадия има. И така гледах, колкото хора се събраха, работеха за годишно събрание в ЮК, които работиха в една банка. То взеха отпуск от банка, той доброволец работи и в своята кола спие. Тези всички неща показват, че хората на джамат имат предаността и ятват заради Бога. За правото се знаех за отречи, както тия каза. От Моришис, един нов Ахмадин Сафан Найк, лайв стриминг, той участва в годишно събрание първи път. Наистина такава участване бях приближих до халифа. Всяка дума действаше на сърцето.
на халифа. Участвах, че се участвах в джамата и много се радвам. От МТ много неща учих. Австрия Вишвазия Саб каза, Донателла госпожа в тази година тя прави бед. Тя пише, че каквото халиф каза, то така имах сила. Вече аз плачих. Наистина ислям дава сила истина. Моя живот има промяна. Аз много съм благодарен на Бога, че той дал милостта, че приех Ахмадия джамат. Тя е от Австрия, австриянка. След годишно събрание участие има много примери. Айври Кост на Ахмади Хасан Сайб каза, че 3 дни слушах програмите и много увеличих моята вера, че лъжа не продължава дълго време и има смърт. Истина е завинаги. Чрез този пункт и точка джамат Ахмадия има истина. След годишно събрание няколко гости в един ресторант говорихме. Един непознат човек каза, че днес ако някой джамат има в света, то е само джамат Ахмадия. Този човек отиде, но той каза, че ние истина говорим, че Ахмадия наистина е истинския ислям. И Хасан Сайб се срещна с нашия мулам, каза, че аз искам да правя бед. И за дълго време не мога да бъда далеч от тази истина. Конго, Бразил, Мубалигин Чайсай пише, един джамат към Гома, 3 дни от ТВ, радио, всичките лайв програми гледаха. В това време само един ТВ стейшн има и там имаха нашите програми. 4000 хора гледаха годишно събрание, слушаха. Гамбома около има 30 села също джаматите участваха. Те нямаха, чрез радиото слушаха, защото няма ток. Там моите речи в Бенгала също имаше превод, също слушаха това. Алхамдулилlah, програма беше много успешен и всички те казаха това. 3 дни беше годишно събрание и също раздаваха храна, както годишно събрание. 12 хора също правиха бейт и влязоха в джамат Ахмадия муслима. Гини Басао мисионер пише, благословен Бога, новите Ахмади приеха Ахмадия джамат и проповядва на своите семейства в ЮК годишно събрание, когато хората гледаха, казахме да слушат програма. Всички нови Ахмади казаха на своите не-Ахмади гости и приятели. 3 или 4 моите речи особено поканаха на тях. Хора от 30 км, 18 км на колела или пеша дойдоха. Първи ден хората дойдоха, но когато слушаха първия ден моя реч, те 3 дни живееха там. И третия ден, слушайки последния реч, казаха, че вашия халиф взе нашите сърца. Този ислям, който той показва, това е истинския ислям. 127 хора приеха джамат Ахмадия колективно. Бяха бейти Конго, молим сестра Ибрахим господин каза, един християн приятел, Мукнага Чини Чиби Сахиб, за годишно събрание поканихме със своята жена, той участвал. Сега годишно събрание той каза на своя жена, аз мисля, че такава учение и на пътствие няма да имаме на друго място. И ние дълго време в християнството прекарахме, колкото да учихме в 3 дни, който учихме, това не учихме в целия живот в християнството. То е добре за нас, ние да участваме с тях, така и мъже, жена и децата правиха бейт и влязоха в джамат Ахмадия муслиман. Гени Басао Мубалигин Чайсай пише, че
Геним Сао Бафта регион, един Ахмади приятел Камбаджа за годишно събрание ЮК 3 дни слуша и слуша моите речи и след това каза, че ислям трябва да е лидер и той е халиф на Джамат Ахмадия и така целия ислям може да събира и след годишно събрание веднага той прави бед и той влиза в Ахмадия Джамат. Конго, Бразил, един християнин, Ангутани господин каза, аз никога нямах интерес в религията, гледайки на християнството, че религиозни хора не са добри. Моя брат беше Ахмади, той покани на мен, аз дойдох в събранието и когато гледах събранието, имах промяна в себе си. И с религията имах една нова сила. Слушайки речи на халиф, моя сърце каза, че религията е истина и истинската религия действа на сърцата. Първия път ислам Ахмадият приемам като религия. От Найджерия един Ахмади господин, слушайки събранието прави бед, каза, че програм гледайки много се действа на мен и тази истина, която търсех, днес имах. Сега искам да правя бейт. От Сенегал, Зафар Икбал господин каза, Енгор регион 3 дни, които бяха моите речи, 4 радио и един на ТВ, лайв, в един радио, слушайки тези, той прие Ахмадия Джамат. Този господин много е известен в света, той каза, на Джамата много нещо слушах, но днес, слушайки на имам Джамат Ахмадия, имах истина. Затова участвам в Силсила Ахмадия и той прави на същия ден бед със своето семейство. От Камерун, локал имам, първа, за особено нещо за годишно събрание бяха речи на Джамат Ахмадия имам. Халифа показва всички неща от Корана и традициите. Наистина този Джамат и халифа са от Бога. Аз имам, моето сърце има спокойствие. Аз и моите приятели правиха бед. Хората, които гледат със справедливостта, са благословени от Бога. Има такива учени хора, които гледат истина и приемат. Мали Ахмади господин Ахмадите участваха в Джамата и от радио програмите имаха след събранието и също зовиха съобщението по радио, че поканиха на нас в Мишен Хаус да идваме. Ахмади и не Ахмади също дойдоха да гледат годишно събрание. Последни път 4 бед влизаха в Джамат Ахмадия. Те са учени хора. Те казаха, от дълго време в Акай град слушахме радио. Имахме интерес към Ахмадия Джамат. Когато слушахме за годишно събрание, ние имахме интерес, че трябва да гледаме годишно събрание с очите си. След събранието каза, за успех и развитието на исляма е свързан с Ахмадия Джамат. Както Ахмадия Джамат представи исляма, това е истински ислям. Най-голямо нещо, че мусулманите се нуждаят от един халиф, който да ги напътства. И в нашето време халифът е Ахмадият. Халифът е чрез Ахмадия Джамат. Той също каза, ние сме силни Ахмади. И един Ахмади, който дава данъка закат, всеки месец ние за религията ще дадем нашите пари. Емисай Мали пише, Кай Регион Мишен Хаус. Хората не Ахмадите събраха за годишно събрание да гледат. Третия ден, когато един документ гледаха за байт, за миналите годишни събрания, един Ахмади, който е учен, той свърши, какви са условия за байт? На всичките молим сахиб чете в местния език за условия за език. Той каза, това е исляма. И така има за живота, че то потъства на път. Че всеки трябва да починява тези неща. След събранието той прави бейт. Гана
лайв стриминг. Хората участваха в годишно събрание. Мустани Ахмед Акра там приготвяха за събранието. Беше времето много хубаво, много големи екрани бяха на две. Мъже и жени гледаха. Трите дни 2500 хора участваха, мъже и жени. Кумаси Ахмадия, там също има система. Трите дни 2000 хора участваха. Upper West, там 12 джами и колективно хората гледаха годишно събрание на 14 места в регионите също. Господин Шера 12 месец и на регион на 14 месец. Така повече 2000 хора слушаха годишно събрание. Другите канали гледаха годишно събрание. МТ Африка и Гана, освен това, Jalsa, другите три канали също хората гледаха. От Йемен, господин Акрам каза, Али Ал-Кайлани, че днес халифа на време с речи даде на сила на нашата души и на нашите тела и наши сърца излизат заради радостта и сърцата умекнаха. И ако цялото общество ще гледа и починява речи на халифа, ще поправи цялото общество. И така имаше много в Африка системата. И няма такъв пример в света. Всичките лица усмихнаха. Това е благословие на Бога, който прави този бед. От Йемен Амр Алви каза, трите дни бяха байрам за нас. Ние гледахме благословието на Бога и гледахме как избъдват обещанията на Бога чрез обещания Месия. Нашата вяра увеличаваха в тези три дни. Гледахме как Бог, силата на Бог е с халифа. Освен халифът, в света няма нищо. Ние не бяхме в годишно събрание там, нашите сърца бяха с вас. И чистото на годишно събрание мислехме, че ние там сме. Гледайки на вас и слушайки вашите свети, имахме много сила. Много действаха на нашия сила. Много чучихме от речи. И аз се обръщах внимание към моите залежности. И знаех много нови неща, които преди не знаех. Той каза, в различни държави Ахмадите се събраха и това действа на мен. И аз се молих, че бързо, скоро има място, където да се събира и на едно място да участваме в годишно събрание. От Урдун, господин Хамид каза, всяка година много хора от различните държави и свидетелствайки предсказанието на обещания Месия участват в годишно събрание. Тази годишно събрание беше особено годишно събрание. Чрез МТА всичките Ахмади участваха в това годишно събрание. И Бог на всяко време положение дава сила на джамата. Защото това е истинска джамат в тази година. Мисля, че това е рая на земята, който имаме чрез халифа, който ядохме плодове през тези три дни. Това е истинския ислям, който показва духовността на земята. От Шам господин Мадрасай пише, от Сирия, в годишно събрание на мусулман, че въпреки те са в различни държави и свети, те са под знамето на халифа бяха единни. След това каза, че избъдва думата на Бога, че ако целият свет хазане ще харчаме, само Бог свързва тези сърца, а не имуществата. Това е благословението на Бога над нас, че в Сирия гледахме това събрание с много добър начин, че в събранието чувствахме, че ние всички Ахмади, че в нашия духовност и имам
че ние сме в такава време в пустинята, където има само спокойствие, че мисля, че има много слабости и ние трябва да имам добра промяна в себе си, да питам за това, да имам страх от Бога и моя религия стане над светския свят и в семейството с жени да отнася се добър начин. От Германия Абдурахман Лебнани каза, Бали Масджид с трите дни слушах годишно събрание и чувствах духовността. Много имах полза от годишно събрание и това, което преди нямаше, сега имах чрез годишно събрание. Палестин, Вест Бенк, господин Умар Сахиб каза, желая това годишно събрание всеки ден да има и проросите да като богобоязливи да станем. Всички се братия слушахме заедно и беше братство. Ризван Шахид от Африкос пише, Кума председател от Кума град, председател каза, че най-повече това действа, че Ахмадите се под знамето на халифа и имат единство, където има деня, където има нощ, но всичките слушат речта на халифа и имат духовността. Киргизстан национал президент Илияс Кубавов каза, че такива речи имаха в годишно събрание, че имах сила и сълзите излязоха в моите очи и за страна на YouTube гледах и много се радвах тогава, когато YouTube гледах на коментари на моите братя и сестри, които поздравиха на един на друг. И моите братя и сестри бяха от различни държави, някои мулаши, татари, муляки, казаки, курди и други. И това дава сила на мен. Назир Ахмади Сулман господин каза, че наживо гледах речта на халифа и това е едно учение за мен. MTA5 House of Zaman Edition. Нашето събрание дава сила на нас. Това събрание и Байрам стана един ден. Че халифа не го разрешил, това е един лагери. И тук, който Хоса може да мисли. Затова първия път в Хоса имаше първия път превод. Един джамат в Индонезия, един приятел, Суитоно каза, че годишно събрание, гледайки и слушайки речи на халифа, в нашето смисъл има обичта към халифа. Ние гледахме най-добрия пример за братство, който в света не гледаме от друго място. И халифът дава сила на човечеството да стават братия. Аз взех до Австралия, каза, живо предаване. През нощта започва 12 часа и 55 минути първия реч, но хората слушаха този реч, се събраха на едно място. Един го се вземе и малкият син той дойде след речта. И 10:30 половина каза, че ти отива в дома. Той каза, не, аз тук се сядам и слушам на и той беше с нас. Последния през неделя започваше късно и следващия ден хората имаха работа, но с благословите на Бога. Много хора слушаха, идваха последния реч в джамията. И повече хора бяха в този реч. От Бразил, Ибрахим, той от Гуни Бисао каза, той отиде за учението в Бразил. Едно нещо особено, за което обръщаме внимание, искам да разказвам. Това е системата за халафът. Че в едно време в различните държави хората, участвайки в едно събрание, речи и слушаха и гледаха. Това е свидетелство, че джамат Ахмадия само истинския джамат в исляма. Ако нямаше обитания Масия, нямахме това единство. Аз съм благодарен на Бога, чрез годишно събрание, че има много знания и съм благодарен на Бога, че съм член на този джамат. Киргизстан, Ханатур Вади Ляра господин, може би госпожа, тя каза,
че слушайки речи, много интересно беше. Речи на халифа, хора, човек отива в този свят, където има нов живот за исляма. Ние като едно семейство слушахме речи на халифа, особено, че речта на халифа при жените, където ислям показва права за жените, слушайки този реч, повече да се наведеме пред Бога, че как Бог дава защита на жените в исляма. Тези речи много действаха на моето сърце. От Гватемала господин Байрон каза, за мен този ден е особен ден. Това е едно чудо за мен. Преди годишно събрание, Гватемала джамаат, много хора заради корона бяха болни и няколко бяха много болни. Но днес всичките амади тук се събираха слушат годишно събрание и няма един член, който е болен. Това е едно чудо. Участваха джамаати Амадия. Знае истина за чудото. Истинското чудо е, че човек да има чистота в себе си. Един ден беше, когато самия бе в джамия, моето семейство не харесваше това. Днес с мен моята жена и деца и майка, един брат и зет и неговото семейство, те са с мен и слушаме годишно събрание. Това е едно чудо. Той е много добър Ахмади, е беден, но много проповядва, като той проповядва. И давайки пари, той докарва на хора в джамията. От Гватемала Рамиро Мартинес господин каза, днес този ден е особен за мен, чрез МТА, ЮК годишно събрание. И в друго място видео гледах, че тази система е от Бога. Халифа наистина е от Бога, който казва на мен, на нас, че мусулманите трябва да са добри в света. Много се радвам. И винаги се слушам речи на халифа. Този Господ до 35 години учеше Библия. Той беше член на християните християни. Той приемеше групите в християнството. Той четейки прие Ислям Ахмадия. Той е 20 км далеч от джамията, отколкото са Ахмади. Че само един път, когато колата беше развалена, той не дойде за петъчната молитва. Иначе винаги той идва. И в своя смето 5 молитви той се моли. От Гватемала Авалин Гонзалес каза, че за годишно събрание участвах, знаех, джамаат Ахмадия има една система. Всички са свързани с един друг. Много съм благодарен Бога, че Бог дал милостта, ние сме член на този джамаат. Се съжалявам, че много хора в света не слушат думите на халифа. На това има проблем в света и го приготвят за война. Участвайки в джамаата, че с молитва всичко може да стане. С молитва на халиф, моето семейство сега има единство. Аз нямам думи да благодаря на халифа. Тя каза първия път, участвайки, може да казвам, това е тази година за победа за мен и за успехи. Но новата пътуване към духовността имам. Винаги се участвам в годишно събрание. Найджер господин Ахмади Сабаба каза, аз слушах, че за гостоприемливо, как обещания Масия служише на своите гости. И халифа, давайки пример на обещания Масия, те за гостите, той дал своето легло. И през нощта той имаше проблеми. И тези примери гледа в как младите хора помогнаха да извадят коли от калта. И мусулманите нямат такава единство в света, затова те имат проблеми. Самат Гори Албани пише, един
доктор Гуджар, Биараме, Биар, доктор Биар, господин каза, че слушах речи на халифа и другите програми също гледат. В нашето време годишно събрание за пътството на хора е много важно нещо. Каза, че речи на халифа с много ясни думи, но докараха много добри начини и с хора, които нямат света и човечеството да дава сила и се пазят на света речи на халифа. Хората казват, че дали тези хора ще дадат права, но хората забравят, че пред 15 века пророк Салесалам дал тези неща, които сега Джамат Ахмадия показва в света. Тези неща, които гледат в Кудри събрание. Джамат Humanity First, как помага в бедните места в Африка. Това е един пример. Учи на децата показваха истината. Те големите лидери в света не могат да показват тази светлина. Тези учи искат живота и първи път имат чиста вода в своя живот чрез Джамат Ахмадия. На годишно събрание и съобщение, което имах от Юко, други 9 страни. Получихме 109 съобщения, видео програми, аудио и също написано получих. UK, USA, Sierra Leone, Gambia, Senegal, Kenya, Spain, Holland, Germany. Prime Minister UK, Prime Minister Canada, след това Leader Labour Party UK, Lib Dem Leader UK и така и политици са 8 министри, 11 shadow ministry, 4 London Police Commissioner, 6 религиозни лидери, 13 комитети изпратиха съобщения и така и различните сфери важните хора изпратиха съобщения. MT Africa репорт, че тази година MT Africa в Африка хората гледаха събранието и както хората също писаха на мен за благото на Бога в MT Africa Салана в TV channel също излъчваха Гамбия, Сиера Леон, Лайберия, Гана, Юнда, Мали, Рванда, Бурунди, Сенегал, Буркина Фасо, 14 държави. Различните TV канали излъчваха моите речи. 55 милиона слушаха, до тях пристигна това съобщение заради корона. Африка, който гости не дойдоха. Те казаха, че дайте минута. На Хоса Забан имаше първия път провед. 50 милиони хора говорят този език в Африка. 16 канали на Джасасана Юки излъчваха новини. 60 милиони гледат тези канали. От Юганда мишнери Заки Сай пише, че и в социал медиа пропаганда, Джумаат почва пропаганда, не Ахмадите срещу Джумата. И каза, че те имат своя Коран и така други неща. Да не слушаме годишно събрание. Когато ние съобщихме на хората да слушат годишно събрание, те говориха срещу нас. Така в Юганда много хора се обръщаха внимание към нас. И много Ахмади казаха, че срещу Джамата тази пропаганда ние имахме интерес и след събранието нашите сърца имат промена. Знаем, че Ахмадите имат същия Коран. Те обичат Корана повече от другите мусулмани. Юганда католик господин пише, че национален ТВ гледах, че UK ще има ислямска конференция. Че каква конференция ще бъде в събота
ТВ гледах, че един бяла чалма имаше един човек, който говореше. И от начало до края слушах реста. Казах за жените, ислямското учение няма друго място. Аз не слушах, че някой говори за правата на жените. Той се обади на екрана номер, че аз искам скрипт на този реч. Това ще дадем иншалла на него. Ахмади, господин Абдулла Кой от Лайберия, каза, че участвах за това събрание, за това. За Ахмадите и за неахмадите знае разлика. И за Джамат-и Ахмадия ходжите казват и каква истина има. За събранието имам пълно доверие, че срещу Джамат-и Ахмадия не е правилно пропаганда. Всичко е лъжа. Истинския ислям при Джамат-и Ахмадия, и това е моята длъжността, да казвам за тази истина на другите. Само Джамат-и Ахмадия истинския начин разпространява исляма. От Лайберия на Ахмади, господин, той също каза, че за религията участва в събранието. Когато четох стих на екрана, беше много чудо за мен. За Ахмадите ходжите казват, че Ахмадите на пророка саллаллаху не приемат като хатма на набиин и не уважават на него. Но обратно това, срещу това, Ахмадите в целия свет разпространяват обичта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И както Джамат-и Ахмадия учението на Корана и много пъти разказвайки за пророка саллаллаху алейхи ва саллям, това показва, че те обичат на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И чрез прес и медия други неща разказах. Чрез прес и медия coverage, който има, те благословят на Бога. BBC в регионален ТВ каза, BBC South също. Един документари също излъчва. Този репорт BBC World също излъчва, който 200 държави гледат. National News BBC също излъчва и също репит излъчваха. Отново казват, че колко хора слушаха тези неща, не може да казваме. 52 милиони хора гледат. 40 вебсайти излъчваха новини за годишно събрание, които 27 милиони хора, 20 вестници артикъл публикуваха и 700 хиляди хора четат. 16 програми на радио, разните 16 радио излъчваха, 16 милиони хора, 12 канали излъчваха програми, които 2,2 милиони хора. Освен това, социал медиа също, че 63 хиляди хора, 6,3 милиони хора слушаха, гледаха. В Дака, Централния джамия, Чатакан, лайв стриминг, хората участваха. Казват, че работа 800 неахмади гости дойдоха и гледаха. Бангладеш в 10 онлайн портал и вестници чрез снимки да публикуваха. 3 много са известни. Онлайн портал и вестниците и 5.4 милиона хора слушаха и гледаха тези новини в Бангладеш. MTA International coverage YouTube 15 милиони хора визит и 500 часове гледаха. MTA гледа 1.97 милиони хора гледаха. Twitter 100 хиляди хора гледаха. 35 харесваха и Facebook също 55 милиони хора гледаха. MT on Demand също 200 хиляди хора гледаха. Те няколко хора много време взеха. Нека Бог да даде хубави резултати на това събрание.
и добрите хора да се обръщат внимание към Ахмадия Ислам и да пази на джамата от лошите ходжи и да пази на всичките добрите души от тези лоши хора в света. Амин. और नाम नहाद और नुमा के शर से जमात को और तमाम सही दुआओं को महफूज रखे. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.